До сега във Враца не е подаван сигнал за други заплахи от страна на съдия Васил Ганов към журналисти. Изненадващо, един ден мъж, нает от съдята да прибие двете кореспондентки, сам подава сигнал в ГДБОП, че му е поръчано да усъкати жените. До вчера журналистките са били в пълно неведение какво ги е заплашвало. Едва вчера ми се обадиха колегите да ми кажат да не се притеснявам, страшното е минало, но сме били поръчани с колежката от съдия Васил Ганов. Ние дори не разбрахме за какво сме поръчани и си помислихме, че е за най-страшното. И едва днеска в публикациите разбираме, че сме били поръчани за усъкътяване. Ужасно е да научиш, че си мишена, но още по-ужасното е да научиш, че съдия може да поръча да бъдеш ликвидиран. Това е шокиращото. Съдята стигнал до това решение след публикации на двете кореспондентки от миналата година. Тогава съдия Ганов е засечен да кара кола пиян. За да се потули скандалът обаче, вместо Ганов дрегерът е надул младши автоконтрольор. Така и не става ясно има ли нарушение, но след последвалата проверка от инспектората на МВР бяха наказани 7 полицаи, сред тях и бившия шеф на районното управление в Враца Васил Василев, който по-късно заради други проверки бе дисциплинарно уволнен. От Националното следствие казаха, че яснота в секретното разследване ще внесат утрешните разпити на двете журналистки.